Водеща тема в дневния ред на началниците на отбраната на 30-те страни членки на Алианса остава Украина с възможностите за оказване на подкрепа на украинските въоръжени сили и негативното влияние на войната върху средата за сигурност по източния фланки в Черноморския регион. Русия води брутална и безмилостна на война, а превръщането на енергетиката и храните в оръжие влияе негативно на милиони хора по целия свят. За съжаление, наблюдаваме зараждането на нова ера в колективната отбрана, но ние сме готови за нея и се явяваме където и когато сме необходими, заяви председателят на военния комитет на НАТО, адмирал Роб Бауер. Трябва да се подготвим за дълга война. Годината ще бъде трудна и е важно да продължим да подкрепяме Киев, подчерта заместник генералният секретар на НАТО Мирча Джоана. Докато учим уроците от тази война, трябва да се подготвяме за потенциални бъдещи конфликти и да продължаваме да трансформираме НАТО за дигиталната епоха. Алиансът ни трябва да запази военния си капацитет и способността да се защити от всички предизвикателства сега и занапред, дори при операции в различни области. От съществено значение е да използваме по-добре своите възможности, идващи с новите технологии, като изкуствения интелект и базите данни. Всичко, което правим е в името на сигурността на един милиард души, които живеят на територията на Алианса, допълни адмирал Бауер, за да съхраним ценностите си и основания на правила международен ред. Постигането на баланс между изграждането на необходимите способности и ресурсите за отбрана е основен акцент на дискусиите. Началниците на отбраната обсъждат отражението на повишените разходи за отбрана върху синхронизирането на националните и регионални планове с съюзните такива. Трябва да сме откровенни и за силните, и за слабите си страни. Така правят съюзниците и приятелите. За нас това е изключително важно, за да можем да изпълняваме най-важната си задача. Винаги да сме готови и да очакваме неочакваното. Нека отбележа, че това изисква издържливост, която е далеч отвъд военния компонент. Войната в Украина доказа, че защитата на нацията е отговорност, която не лежи само на плещите на хората в униформа. Възпирането и отбраната изискват участието на цялото общество. В Брюксел се работи по подготовката на срещата на върха в Вилнюс през юли. Разглеждат се стратегически въпроси, свързани с 360-градусовия подход към сигурността и управлението на рисковете, свързани с готовността и устойчивостта на Алианса. Вторият ден от заседанието е посветен на прегледа на текущото състояние и бъдещото развитие на мисиите и операциите на НАТО в Косово и Ирак.